На 28 април, здравейте! Вие сте с обзор на седмицата по канал 6. Млади хора от Великобритания, Полша, Словакия, Германия, Гърция и Турция се събраха в Сливен, за да докажат за пореден път, че не съществува разлика между представителите на различните нации. По света хората се делят единствено и само на добри и лоши. Това се случи в рамките на проект Коменски, в който българският представител са ученици и учители от основно училище Христо Ботев в Сливен. My name is Nuh Korkmaz. I'm from Turkey, in Nevşehir. It's the famous name Cappadocia, which is called. Призмата е едно прозрачно стъкло, което събира и отразява бялата светлина и я превръща в различни видове светлина. Ние вярваме, че хората от различни култури и от различни националности, независимо от своите различия, могат да живеят прекрасно в един общ свят на разбирателство и сътрудничество, общи идеи и взаимно разбиране. Чрез интернет се свързахме, обяснихме на нашите приятели какво възнамеряваме да направим за целите на проекта и след това всички обменихме идеи и така се образува нашият отбор от 7 страни. Това са Шантал Мамари и Матю от Лондон, от училището Мосбърн в Хакни. Те очакват от проекта да им даде повече информация за културите на други страни и други народи и по този начин да се обогатят съзнания за различни от тяхните представи за света. Пътувала е навсякъде, в Индия и в Африка, но никога не е била в България и не знае нищо за България. А Матю е бил тук да кара ски, така че той е имал някаква представа за България, но това е всичко. Това са представите им за България до този момент. Това са Клаудия и Таня от Германия, от училището в град Елмсхорн. Елмсхорн близо до Хамбург, на 35 км от него. Те също не са имали съществена представа за българската култура и затова сега за тях е много приятно да са с нас и да научават нови неща за България и за песните и за всичко свързано с културата на България. Те имат специална програма в училището, която да им представя културите на различни страни. До този момент са учили за испанска култура. Заедно с това до сега не са знаели нищо за културата на България, затова за тях е голям шанс да са тук и да научат нови неща. Всяка визита е започвала с представяне на държавата, на училището и на системата за образование в отделната държава. Турция представиха своята образователна система, представиха своето училище. След това същото направиха и в Англия, в Лондон. Това са две различни училища и третото училище, в което се появява представители на проекта е училището в Сливен, второ основно в нашия град, което пък е основно училище и е абсолютно различно от техните училища. И всеки път, когато се срещаме по време на нашите визити, ние научаваме нещо ново не само за държавата, но и за системата на образование. Новото за нея е било легендата, която тя научи днес на представянето от областния управител за орлите и за легендата за тяхното появяване и за начина, по който те живеят и умират. И за смисъла на синьото като цвят на окото, на водата и като цвят на живота. Научили се, че Сливен е 8-ият по големина град в България и има дълга история. Дори преди появата на фараоните в Сливен е имало записана история. Това е било ново за тях. Истински интересно им е било да научат за откриването на златната маска при разкопките, която е трета поред в света. Първата маска е открита в Гърция, а третата поред е открита в Сливен. Така че това е нещо интересно и ново и много любопитно за тях.
I would say my expectation from this project is, I would say, open the eyes while... Това са нашите очаквания, да отворим очите си. Всеки има своите предразсъдъци, може би за другата нация или другата държава, а този проект ни помага да отворим очите си и да видим, че хората имат и много общи неща. И когато дойдете в една друга държава и навсякъде срещате приятни хора, вие се убеждавате, че всъщност разликата между хората е в това, че има добри и лоши хора. За пръв път е в България. Безкрайно е изненадан от това, безкрайно е изненадан, че разбира 50% от това, което се говори на български език, заради общността между словашкия и българския език. Тъй като България, Полша и Словакия са представители на славянската общност, ние бихме могли да се разбираме дори и без превод, заради общността в нашите езикови корени. Благодарим ви, че бяхте с нас. Изтърколи се още едно издание на Обзор на седмицата. Разделяме се до следващата събота с пожеланието: бъдете здрави и обичайте се!